Създай от всяко твое видео рисуван шедьовър с помощта на Create Studio Pro, както за начинаещи, така и за напреднали. И за да създадем този дудли скетч, за който говориме и който видя в началото на видеото, трябва да избереме какво искаме. Аз в случая съм избрал от 3D героите едно елфче. Отиваме ето тук в студио, натискаш студио, след това в 3D, където сме, Characters, където е, и аз скролваме тук надолу и това елфче съм си харесал. Така, оголемяваме малко елфчето и това е горе-долу размера на самото видео. Елфчето фактически така горе-долу да е съразмерно с Canvas. След това натискаме същия бутон, за да приберем менюто. Ето тук, бам, и вече го имаме. Ако вземем Playhead и го мръднем, ще видим как елфчето ни маха. Така, добре, връщаме Playhead в началото. Сега, какво трябва да направим? Трябва да направим снимка на това елфче. Натискаме десен бутон на мишката и натискаме Take Snapshot, фактически да направим снимка. Ето. И виждаш, ето тук от лявата страна в My Files автоматично ни се отвори папката My Files и тук в Project Media реално то автоматично ни се записа тази снимка на това елфче. Така, следващото нещо е, ние тази снимка трябва да създадем и да трансформираме в рисувана снимка. Какво трябва да направим? Отиваме на Publish. Така. Идеята каква е? Трябва да вземем тази снимка, която току-що направихме от видеото и да я запишеме на нашия компютър. След това от компютъра в third part софтуер, друг софтуер ще използваме, който да ни нарисува тази картинка и след това тази картинка пак ще я върнем в Create Studio Pro. Може да ти звучи така трудно, но всичко супер лесно става. Затова ти ги обяснявам така детайлите, кое след кое следва, за да не се получава, че само се движа отляво надясно и не можеш да схванеш идеята. Но ето сега продължаваме напред. Така, натискаме така Publish, вече го натиснах, да. След това натискаме Image. Фактически тази снимка, ето тук елфчето, което виждаш, я прехвърляме вече на нашия компютър. Ето тук сега от PNG я прехвърляме в JPEG формат. Така, имаме 100% качество, в случая и размера е 1920 на 1080. Натискаме Select. Нали, Output File, значи къде искаме да я запазиме в нашия компютър. Така, в случая аз по дефолт имам на десктоп, ще я запаза, няма да наименувам и натискам Save. Фактически аз вече я имам на самия десктоп. Следващото нещо е, отиваме в софтуера, който фактически ще направи магията и ще ни я трансформира в рисунка. Ще напиша линк в описанието, директно да си кликнеш и да дойдеш на този софтуер. Така, той случай е pencilsketch.imageonline.co. Това ни е, което ни интересува. И ето тук, където виждаш Upload Image, натискаме Upload Image и ето мене ми отваря десктопа. Натискаме имиджа, който искаме да качиме. Ето, автоматично ни я качва снимката. И натискаме Pencil Sketch. Това е, виждаш колко лесно става, само няколко кликвания. Ето ние и снимката в случая вече от човече, вече ни стана в рисунка. Така, само че аз искам малко да си поиграем тук, смисъл с една идея, Pencil Shadow. Значи аз ще го дръпна малко наляво, да видим какво ще се получи. Ето тук са настройките фактически. Да видим. И пак натискаме Pencil Sketch. Ето така, защото одеве беше много тъмна ми изглеждаше, а сега ми изглежда по-готина, така по-светла, с тези контурите са по-тъмни отстрани. Така че, ето го, вече е готово. Натискаме Download. И ето, аз в момента записвам пак вече от този софтуер, записвам на моя компютър.
натискаме Save, връщаме се отново в Create Studio Pro, качваме тази снимка, която направихме. Ето тук натискаме Import и ето натискаме тази, която свалихме от предишния софтуер. Така. И ето вече снимката я имаме в Create Studio Pro. Сега взимаме и издърпваме така настрани самото видео и сваляме, тук в Canvas слагаме ето новата снимка, която имаме и нея дърпаме и я слагаме така на 5 секунди. Ето тук в таймлайн менюто, където е долу и гледаме да е на 5 секунди. Това го дърпаме още, самото видео, което имаме, го дърпаме настрани и започваме да играеме с тези две снимки. Едната снимка е тази, която е скриншот, който направихме и ето я. Така, и сега ще я увеличиме да стане същата, като да влезне в рамките на тази, която е рисуваната. Горе-долу ето така става в момента. Като размер вече е окей. След това я оставаме ето тук отдолу. Ето тук отдолу под рисуваната снимка слагаме тази другата, която направихме. Вече когато сме активирали тази снимка, да натиснем ето тук, където е от лявата страна на Create Studio ефектите. Ето тази звездичката е с ефекти. И ето тук, където пише Doodly, ляв бутон на мишката взимаме и го придърпваме. Хоп! И виждаш как автоматично ни се появява ръката, която фактически ще рисува. И ето, ако фанеме Playhead, дърпаме надясно и виждаш как започва да рисува. Само, че тук има един момент, така доста грубо се случват нещата, защото това е по дефолт. Ето, ако пуснем от начало, виждаш как ръката се движи супер бързо, където се казва и хаотично, но това ще го оправиме. Важното е, че сме активирали самата екстра като Doodly ефект. Ето тук в дясно, виждаш, ефектът е активиран. Така, натискаме Doodly-то, всеки път, когато искаме да редактираме нещо по ефекта, фактически ето идваме в Effects, натискаме дадения ефект, в случая имаме Doodly и действаме. Така, ще смениме ръката, защото това е като химикал. Ето тук ще скролна надолу и ще изберем ето тази, която е имитация на молив. Следващото нещо е да отидем на Manual. Ето тук, където е ръчно да го обработиме и примерно шейкинг е мърдането на ръката и го сваляме до 1. Така да стои по-натурално. Става 1. Значи тук може да кликнеш и да напишеш в случая 1 или номера, който искаш. Другия вариант е, когато ти се появят тези две стрелки, само да мърдаш наляво и надясно и те се променят числата, в случая размера и така. Ето, на мен ми е по-лесно е така да го правя. Тук мисля, че 70 е окей за сега, ще видим. Така, и другото нещо е, натискаме Edit Path. Така, виждаш и тук какво се получава, когато вече това ни е по дефолт, когато активираме към дадена снимка и искаме да имаме този ефект и затова така изглежда малко хаотично, да кажем. А то е защото по дефолт, ето виждаш както са направени ето тези диагонали. По тези диагонали се движи моливът и ръката, които са дадени. Затова правиме Clear. Ето го. Бам! И изчистваме тези дефолтни движения, които е направил. И ето са, примерно, тук отдолу, виж колко лесно е направено. Пише ти Add. Когато искаш да сложиш point, в смисъл точка, която да анимираш, натискаш Ctrl и клик на мишката. Ляв бутон на мишката. Ако искаш да премахваш, натискаш Shift Ctrl и кликаш с мишката. Така, значи натискаме Ctrl. В момента задържам Ctrl. И ето натискам. Хоп, виждаш как се появи ето тази точица. Ето тук натискам друго. Бам. Така, това е
Ако искаме сега да намалиме, ето тук където пише Draw Size, от тук също го правиме. Пак така, виждаш как се появиха двете стрелки. Така, намаляваме. Оп, ето така да се получи. За да може да направим точния ефект на рисунката. Ето така. Даже ето тук сега ще завърта малко, за да може това нещо да го увеличим и да сме много по-прецизни в това, което правиме. С мишката скролнах и го увеличих. Тук отиваме на ръчичката и го дърпаме ето така, за да може тук да работиме. След това натискаме стрелката и връщаме. И ето пак натискаме Doodly, Edit и виждаш как вече имаме пак опцията да редактираме. Ето. И ето сега може да намалиме размера примерно до 12. Ето така. Сега пак натискаме Ctrl, продължаваме. Да виждаш колко е лесно. Значи правиме контурите. Трябва и практика, когато се научиш вече да знаеш как самата ръка ще го рисува. Значи горе-долу да си го представим, че първо правиме лицето. Ето примерно прави лицето Молива. Така. След това почва да прави ето тук шапката. Това нещо от последна точка до първа, която започва следващата точка, фактически така се движи Молива. Така пак правиме този ефект. И колкото повече така точки създаваме, толкова по-реален е ефекта, когато рисува самата ръка. Ето сега връщаме ето тук отгоре, натискаме и виждаш как, представи си, че ръката ще се премести така, хоп, и от тук започва да рисува. Ето това го правиме. След това започваме да рисуваме ето тук тази част, косата където е. Започваме от тук. Ето така. Трябва практика. Ето същото и от тук го започваме по този начин. Колкото повече слагаме такива точки, толкова по-детайлно става рисуването и по-красиво. Започваме от дясната страна вече да го правиме това нещо. Така. Ето пак така по този начин. Ето, направихме го и тази част в момента. Ще сложим ето тук да сложиме веждите, където се казва. Така. Ето сега ще направим тази част. След това започваме тази част на окото, лявата. Ето. Връщаме се тук. Един вид трябва да направим почти всички контури да са в зелено покрити, за да може да се получи ефекта, който искаме, а то е реално да е прецизно, да има прецизност на това нещо, на рисунката. На моменти ще забързам видеото, за да може да пестиме време, защото доста време отнема това, което правя в момента, но аз го правя, за да може ти да разбереш в детайл, а не да го претупам, защото буквално мога да го направя набързо, само с няколко штрихи и реално къде се вика все едно да отбия номера. Аз искам да ти покажа в детайл нещата наистина как могат да се случат и да стане красиво и готино. Разбира се, че може и по-добре да се случи, нали, когато ето сега в момента записвам видеото и реално същото време и говоря и го правя, но когато имаш така спокойствието да се концентрираш на елемента, на детайла, на нещата, които така да ги изпипаш, и то просто ще се получи. Няма начин да не се получи, да стане готино. И след това тези празни пространства, които ги виждаш, може, сега в момента ще го оголем, така ще го върна. Ето виждаш как изглежда в случая. Така отиваме пак на ръката, дърпаме нагоре. Ето. Така.
Така, ето тази част. Пак отиваме на Doodly, на Edit и започваме същата част. Продължаваме с следващото. По-надолу вече самата рисунка. Ето така. Колкото повече детайл вкарваме, толкова по-готино ще стане, когато рисуваме. И ефекта ще е супер. Това значи, че на тези точки реално ще се включва самият молив. Самата ръка ще се движи по точките, ще прави имитацията, че наистина се едно се рисува. И ефектът е много готин и ще се изкефиш. Така, минаваме от дясната страна. Ето тук. Така, пак. След това започваме тази дясната част. Почваме тук ръката да направим. Така. Сега с ръката кликаме и изместваме малко тук надолу. Да продължим в тази част да работиме. Така, пак натискаме, връщаме се тук на стрелката. Натискаме стрелката. Doodly, Edit Pad и продължаваме. Натискаме Ctrl на клавиатурата и продължаваме да го правим с ляв бутон на мишката. Цък, цък, цък. Ето. Ето така, контурите са се правят. И както казах, колкото повече точки слагаме, толкова по-детайлно ще се рисува от самия молив. Молива ще се движи в това нещо. Сега ще дадем общ поглед на самата картинка. Значи горе-долу е така, имаме в цял ръст. Сега ако върнем в началото Playhead и пуснем, ще видиш какво се случва. Обаче сега ние тук това се случва точно за секунда и половина, да го кажем. Ето тук, където виждаш това Drawing, реално фащаме го и го издърпваме така надясно. И колкото повече го издърпваме, ние увеличаваме колко бавно или колко бързо да се рисува. Ще направим, примерно, да го направим на 8 секунди, се едно се рисува. Ето това пак го издърпваме. Така ще го издърпаме общо като 8 секунди. Това е целият скетч в случая. А самата рисунка и не я издърпваме. Ето тук някъде. Така. И ето сега, ако го пуснем, фактически ще имаме 8 секунди, които ще се рисува. Ето виждаш ли, вече по-бавно става, по-детайлно и така нататък. Това нещо се получи тук в момента, защото снимката е под нея. Така че махаме снимката, ето ще издърпаме надолу и продължаваме да го правим това нещо. Аз ще го пусна с Playhead. Ето от началото започваме. Виждаш как има ефекта, как рисува в детайл. Това са точките, които успях да ги сложа. Така че колкото повече се заиграваш и детайлно работиш и го правиш в детайл с точките, толкова по-ефекта става готин и реалистичен. И ето виждаш как рисува от тук, отляво, отдясно, пуска се надолу, така. Ето виждаш за какво става дума. За какъв детайл на рисуване правиме. Така. И изведнъж хоп и се запълва. Ето това виждаш ли го. Затова ще се върнем, за да може пак да го направим ефекта, все много отцветяваме в последствие. Така че ще го направим по този начин. Пак нали, то е активирано. Натискаме Doodly, Edit Pad и виждаш където са пространствата празните, фактически ние трябва да ги отсветиме и тях, за да може да изглежда по-реално. Така с мишката скролвам нагоре. Така, връщаме тук на ръчичката. Ето, за да може да го направим и този ефект. Пак връщаме тази стрелкичка, за да може да ни даде опция да контролираме ефектите. Отиваме на Doodly, Edit и
натискаме пак Ctrl и започваме да го правим това нещо. Ето. Значи, стремиме се да няма бяло. Трябва всичкото да е в зелено. Ето, виждаш. Фактически, в момента отцветяваме. Това е номера. Да няма бели пространства, когато го създадеме. Ето. Сега, когато отцветяваме, може да го правим по... нали, да не е толкова в детайл. Само когато очертаваме контурите, тогава да си играем нали, в детайл. Ето, сега отцветяваме в момента. Ето, тук имаме момент на бели участъци. Ето, това тук го отцветяваме. Ето и тук отцветяваме. Тази част отцветяваме. Така. Всичко става много лесно. Софтуерът е супер адаптивен. Колкото повече слагаме точките, детайлите, толкова по-красиво става. Пак натискаме ето тази ръчичката. Дигаме нагоре. Натискаме стрелката. Ефектите. Edit. И продължаваме. Контрол на клавиатурата и продължаваме да го правим по този начин. Така, так. Да видим какво постигнахме. Ето тук долу има малко само за отцветяване. Мисля, че това е окей. Пак ръчичката правиме. Натискаме, по-скоро ето тук в лупата, натискаме Fit и вече го имаме в първоначален размер. И ето, ако върнем от начало, виждаш как започва сега. Контурите, където говориме, виждаш колко детайлно вече рисува самата ръка. Виждаш ли как създадохме от една снимка 8 секундно видео. Следващото нещо, което трябва да направим е да сложиме фейд, анимация, която така леко и плавно да прелива в снимката, която ще добавиме. Която вече направихме, която е ето тук отдолу. Така, за целта маркирано е, така трябва да е отцветено в синьо. В случая този елемент с елфчето. И ето тук на Motion отиваме. Натискаме Motion и търсиме Fade. Натискаме първо Out, защото ще ни трябва тук в края да ни се появи този ефект с анимацията, а не отпред. Когато е In, значи отпред. Значи ето го в Out сме и натискаме Fade. И ето вече имаме Fade Out и го маркираме. Виждаш как е тук Fade Out се появи? Ето тук в тази част, вече в самото клипче. Сега тук това го изравняваме. Самото писане. Виждаш ли тук вече се появяват нива. Едното е за рисуване, едното е леко така да изчезва. Виждаш как плавно почва да изчезва. Това е Fade In, където сега го сложихме. Значи е така, като го дръпнем наляво, от това зависи колко дълго ще прелива. И ето виж сега. Нали, плейхеда го движиме. Движи се плейхеда надясно. Хоп. Тук имаме една пауза от секунда. И от тук нататък започва да леко и плавно да изчезва. Виждаш? Е това. Така. Идеята на това нещо е да сложим сега отдолу другата снимка, която да започва ето тук в началото на този фейд. И реално трябва да се получи ето това нещо. Виждаш как от рисувана снимка правиме преливането. Ето това е тук. Точно този трик трябва да го научиш, да знаеш как да го прелееш и да го направиш. Виждаш? Идеята каква е? Рисуваме го елфчето. Тук имаме една секунда. От тук се включва
фейдауда, който между двете снимки прави преливането. Това е ефекта, който целиме. Виждаш колко готино стана. Вече сме почти на финала. За целта, ето тук от лявата страна долу, ще компресирам малко в таймлайн, където ни се намират елементите в случая. Тук това са слоеве, където фактически работиме в таймлайн. И само да видим къде ни отиде видеото. Ето го видеото отдолу. Както и в предишното видео, когато обяснявах подробности за самия софтуер, ето тук може да се дига и нагоре и надолу и да се коригира таймлайн, за да може да видим кое къде не се намира и след това пак да си го свалиме долу. Ето това е много така удобно. Удобство са направили в Create Studio. И следващото нещо, което да направим е да прилепиме видеото. Фактически това е оригиналното видео, което от него направихме снапшот, направихме снимка, след това направихме дудли ефекта, създадахме от една снимка видео и след това леко с преливане вече го включваме към истинското видео. Така че ето сега ще го пуснем от начало. Ето виж как хубаво се рисува. Около 8 секунди. След това леко прелива. Хоп и започва да маха. Сега ще сложим и фон, както се казва, за да изглежда още по-готино. Значи елфчето. Отиваме ето тук в студио. Отиваме в Backgrounds и тук търсиме подходящ фон. Да видим какво ще избереме. Нещо трябва да е с коледата. Сега ще видим да го откриеме. Така. Ето го. Ето, примерно Санта. Да, ето това нещо. Ето тук. Така, натискаме същия бутон да прибереме менюто и виждаш сега как местя целият канвас. Това е защото съм забравил ето тук горе в дясно да изключа ръчичката. Значи натискам стрелката, за да мога да движа вече елемента вътре. Така, значи трябва да го... Ето тук мога да натисна и фактически го разширявам да стане колкото канвас. Следващото нещо го слагам ето тук отдолу или отгоре беше. Не, отдолу. За да може елфчето фактически да се появи пред самия бекграунд или фон, да го кажем. Така, значи ето тук се включва елфчето, то почва да маха. И сега другото нещо е, пак ще направим Fade In, обаче няма да е Fade Out, защото ще го сложим отпред на тази снимка, където ни е бекграунда. И какво правиме? Отиваме в Motion, натискаме In, то си е по дефолт In и след това натискаме Fade. Натискаме Fade In и го активираме. И сега вече тук ще видим как да го настроим, да изглежда готино. Значи от рисунка, тук има някакви секунди, което то прелива вече в анимация. Хоп, активира се, започва да маха и аз мисля да го направим още в началото да бъде. Един вид, след като се активира видеото, Fade Out, Fade In, фактически бекграунда да се активира и да се получи пак едно плавно преливане и да си стане с готин бекграунд. Я да видим какво ще се получи. Така, хоп и започва да маха. Това може да го издърпаме по-напред.
така, да маха за по-дълго време, където се казва. И горе-долу го спираме на 12 секунди. След това взимаме, ето така, издърпваме бекграунда отзад. Хоп. И ето това правиме. Сега ще го пусна от началото да видим какво ще се получи. Ето, рисуваме елфчето. Включва се преливането. Хоп. Виждаш колко лесно става. Така приключваме това видео. Надявам се да ти е харесало. Ако все още си от тези 60%, които гледат, но не се абонират, можеш да го направиш, защото ще раздавам подаръци. Затова абонирай се сега, харесай видеото и натисни камбанката за известие. Така алгоритъма на YouTube ще ти изпрати известие всеки път, когато кача ново видео. Всичко хубаво и до скоро!